Nico, samo така, не така. Това е грешка. Само им руто. Тогава ръката е здрава. Само им руто. Никога ръцете напред. Записваш ли? Какво правиш? Пръста си махне оттам. Пръста ти. Пръста ти ни пречи. Пръста ти. Махни го от пръста. А, така. Хайде, снимай сега. Не, но комиш. Не комиш, нищо не комиш. Давай, снимай. Точно така се снима. Давай. Ти... Това е снимка. Пусти го на видео. Това е на видео, Това е снимка, но на видео го пусти моето момиче.